Това за средната скорост на мен не ми харесва, ще им запаля свеж. На мен това не ми харесва. Това е все едно някой да те джебне. Който си има проблеми да си ги решава, вади. Няма ние всички тия сега средна скорост и аз да карам като някаква бабичка. Да. Ще я запалим свеща, пък ще видим коя средна скорост ще остане и това е, да видим кой е по-силен. Той дед го е измислил това, ви казвам, че ще му трасна свеща. Изобщо не ме интересува кое е. Това е педараска история. За тази средна скорост, айде за автобана, дето минава на лентата там отстрани. Да, ама сега да ходи той да ме демне мене и да чака да взимат на хората парите, това няма да стане. Това няма да стане. Ако искате, мога да се фаним на вас. Че това няма как да стане. То, където го е измислил, ще цъфни и ще вържи, аз ви го обещавам. И не сам той, фамилията. Педараска работа. Това ще е временно. Това ще е временна работа. Сега, за другите работи, да, карал по аварийната, не знам какво, някой му засякал пътя, отива да се би с него, да прави такива, да, глоба голяма и това е, ако трябва и затвор, ако трябва без книжка, ама сега такива средни скорости, това няма да стане. Не. Аз ще запаля свещичката за всеки случай, пък те нека да го въведат. Който го въведе, да видим какво ще се случи. Той щял на мене да ми изчислява, аз тръгвам за някъде, той да ми изчислявал на мене, аз мога да еба някаква путка. Ти как ще ми изчислиш на мен, аз къде съм бил? Но това са педараски работи и няма да станат. Аз ви казвам, аз ще запаля свеж и той дед го е измислил, ще цъфне. Аз ви го обещавам това нещо. Ма не ме интересува кое е. Изобщо не искам даже и да знам. Даже знам и кое е даже. Ще ми въвежда той на мен на средна скорост. Ще въведеш на тия дед не мога да карам. Тия тяните коли ще ги карат ли с такава скорост? Тяните коли дали ще ги карат тия деца? Не се дето бързат по автобана. Те дали ще карат те така със средна скорост? Ще карат, ама утре. Това няма да стане. Ако искат да ядат свещите и да ги няма изобщо от света, да ги въвеждат тия работи. Те няма пари в България, те тръгнали от хората парите да вземат. Хора, вие не разбрахте, че това са черни пари. Това, където го мислите постоянно за вас, това са черни пари. Тия пари после отиват един за гробища, друг за болница, друг за тежко болести, друг за болен. Казвам го на хората да си го знаят. Те са черни пари, ги взимате на хората. Това ще вземе, това ще вземе, така ще направим. Те, където карат, които се дрогират, където пияни карат, това за тях е друго. Ама сега не всичките по друг знаменател. Ебал съм в газа. Не може заради една бълга да палиш цял Дюрган. Няма как да стане.